Здравей, Фонк Диди Блот. С Диди написано... Нещо, брат, толкова много се ядосах, защото беше много лесна част. Ритм брутал. То не е минал екстрим демон. Не, инсейн. Стереодимъннес. Да, Фонк екстрим, а там стереодемонес. То може да кажеш, че е екстремен демон, basically. Да, сигурно Азора е по-лесно. Не, actually не. Няма шанс. Стереодимъннес мина иска 200 атемпта. Аз Зорай точно съм го минала, съм много на 3000. Това ме Там стереодимъннес има само някакви части, които трябва просто да науча. Петър пред 2024 е минал стереодемон, все още не си го минал. Трябва аз през 2024 дори не бях роден. Добре. Дънката играе... Втори опит, мъкнете. Добре. Wait till I get my money. Добре, втори опит беше успешен. Да ти правят Опа.